Здравейте, здравейте, здравейте! Местните избори току-що приключиха. Най-добра преценка на резултата направи нашия премиер Бойко Борисов, който каза, че те са знак за стабилност на настоящото управление в обозримо бъдеще. Това доведе до бърза реакция на някои авиокомпании, които агресивно навлязаха на българския пазар. Това, разбира се, са нискотарифни авиокомпании, понеже възможностите на нашето население са също толкова нискотарифни. След обявената стабилност, авиобизнеса стигна до заключение, че българите ще започнат да се изнасят от страната през Софийското летище. Ето и коментара на изпълнителния директор на летище София Владимир Рапунджиев. По-голям избор от гледна точка на авиокомпания, от гледна точка на дестинации, така че това е само за добро за пътника. Ние сме готови при интерес от други авиокомпании, и инфраструктурно, и с техника, най-вече с хора и с процедури. Двете нови авиокомпании бяха посрещнати подобаващо от желаещите да се изнесат от България. Похвално е, че вече имаме директна връзка с над 57 дестинации в Европа. Специално за седмичник, директора на летището господин Рапунджиев обеща да остане на своя пост, докато не излети и последния пътник от България, след което в последния самолет ще се метне и той. Днешния край на изборите води до една много тъжна новина. Края на втория сезон на реалитито «Един премиер, един джип, една родина». Припомняме, че първия сезон беше преди изборите за евродепутати тази пролет. Тогава премиера откриваше отсечки от ремонти по градовете преди те да бъдат готови и може да припомним голямото кръстовище във Варна, което веднага след неговото посещение и откриване се наводни и имаше необходимост от пълен ремонт. Хубавото беше, че в онзи период имаше все пак някакви обекти, на които да им се режат ленти и Борисов да участва всяка вечер в новините и да изтъква своите заслуги за всеки положен метър асфалт. Този метод на предизборна кампания явно му хареса и той още по-усилено го използва и през изминалите избори. Премиера се похвали, че за предизборната кампания на местни избори ГЕРБ са похарчили много малко средства, без никакви дарения. Нямаше и нужда, тъй като любимия ни вожд използваше служебното си положение, колите на НСО и традицията в нашите медии всяка негова изява да бъде отразявана на дълго и на широко. Проблема, който се появи, бе, че нямаше много неща за откриване. Това наложи неговите пиари и съветници да намират различни обекти, които да могат да бъдат проверявани. Като, например, археологически разкопки и наличието на някаква стена, която била с 4000 години по-стара от Великата китайска стена. Пазари в Сливен, стадиони, открити още миналата година, газоразпределителна станция, която е готова от преди 6 месеца и не действа, понеже не е свързана с нищо. Полагане на тръби на различни затънтени места от газопровод, през който ще тече гъста на голяма енергийна компания, доставяща синьо гориво до съседни нам страни. Короната на всички тези премиерски посещения бе едно нововъведение в процеса на рязане на ленти на предприятия в световен мащаб. Новата техника предвижда нещо напълно революционно. Традиционно ленти се режат в началото или в края на строителството на определен обект. Новото е рязането на ленти в средата на този процес или периодично в процеса на изграждане на всеки няколко месеца. Най-споменавания от премиера обект е близо до Пловдив. Цех за производство на фарове за автомобили –
подизпълнител на голяма турска фирма, която произвежда части за най-различни западноевропейски коли. За сега този цех представлява едно празно хале. Нека чуем кога би трябвало да започне там производство. Нашия завод е проектиран да произвежда 1 милион автомобила или продукти за 1 милион автомобила годишно. Серийното производство се планира да започне в края на следващата година. Ето това си е новинка. Откриване на предприятие на етап празни халета. Повечето журналисти не си зададоха въпроса защо трябва да отразяват всички тези безплатни предизборни обиколки. Все пак, един журналист посмя да зададе този въпрос и реакцията на Борисов бе изключително остра. Бърза ли се? Това ми беше въпросът заради изборите да се прави сега. Това нарочно. Кое? Всичко, да има концентрация на откриване на обекти. А кога сме спрели? А кога сме били спрели? Да позволите... Чакайте сега. Задавате въпрос умишлено да излезе, че сме лоши и не ви давате да отговоря. Когато станах кмет, вие идвахте на работа по един коларски път в Нова телевизия. Какъв квартал стана сега? По южната дъга бяха две платна. Това е било само при 5 години, бе, човек. А къде ви беше северната тангента? Къде беше западната? Ама, чакайте, ние не сме спряли. Сега да спра един месец да не правя от младост до Тракия, защото са изборили. Ами, айде до вечера да отидеме заедно. 5 часа, 6 и да гледаме какво става там на Грубля. Не ми се карате, искате... само ми обяснявате. Обяснявам, извинете. Колкото и да се ядосва Борисов, беше повече от очевидно, че всички тези обиколки са предизборна кампания. Интересното е, че Борисов си приписа като заслуга и откриването на частни предприятия. Ако тези частници отказваха да открият предприятието си в България, както се случи с вече прочутия Volkswagen, неговия отговор бе напълно логичен. Това е частна компания. Има някакво участие там, но вижте, с тези приказки изобщо не си помагаме. Те са идвали 3 пъти при мен. 2 пъти съм им дал хеликоптери да облитат терените. С по 30-40 души експерти, от тях 5-6 министри. На място сме ходили, гледали заедно с тях. И сме си сложили нашата оферта. И хората са отиват, избират си, търсят. Когато имат решение, ще дойдат и ще кажат. А ако частника все пак се пребори с всички бюрократични пречки, създадени от правителството ни, и му излиза изгодно да отдели необходимите средства за подкупване на властта, то Борисов обявява, че предприятието е негово дело и постижение на правителството. Пример за това е възхищението на Борисов от горе споменатото вече предприятие за фарове, което ще работи следващата година. Пловдив, вчера видяхте какъв завод се откри за фарове, стопове на Мерцедеси, Ауди, БМВ. И не само, че ги произвеждаме, 40 българи ги измислят. Това, което като застанете поред някой Мерцедес и гледате дизайнер, викате, ей, кой го измисли това? Българи го измислиха. 40 души работят и правят дизайнера на всички коли. Господин Борисов, вие си измисляте без да ви мигне окото. Тази фабрика не е открита още. Ще бъде открита чак на есен до година. А дизайна на фаровете на Мерцедес, на БМВ се прави от дизайнерските бюра на съответните фирми. Ние тук някога ще произвеждаме пластмасови аксесуари, които не се отличават с никаква особена сложност. Да сте виждали някога представяне на нов модел на автомобил на някоя фирма, в който вместо фарове има две дупки. А фаровете да чакат да бъдат нарисувани от прочутите 40 български специалисти. Няма такова нещо. Аз ще отбележа, че премиера нямаше време да открие всички нови пътни отсечки и пропусна една
която наистина е плод на оригинална българска технология. А с нея може би ще станем известни по цял свят. Вижте това българско изобретение. Ето това е новост. Няма друг проектант на път, който да положи асфалт върху пясъчни чували, останали от последното наводнение. Хем гъвкава основа, хем добра защита срещу последващо наводнение. Ето това е символ на нашата икономическа стабилност. И така, с тъга ще обявим края на втория сезон на реалитито «Един премиер, един джип». Една родина. С пожелания от страна на всички вас, зрителите, и от моя страна, колкото се може по-скоро да видим третия сезон от този невероятен реалити формат на предсрочни парламентарни избори. Последните 10 дни видяха и друг избор, както и друго реалити. Избора за нов главен прокурор и реалитито Гешев, шерифа на народа. Трябва да ви е ясно едно. В следващите 7 години всички вицове за Иванчо автоматично трябва да се прекратят, защото през следващите 7 години Иванчо Гешев ще коли и беси в нашата държава. Този избор бе посрещнат с сериозни протести и даде възможност за разработване на нова технология за борба с тях. Техниката е проста. В момента, в който се зададе някакво решение, което може да бъде непопулярно, се преминава към организирането на контрапротест. Самата дума контрапротест е плод на нашата действителност и в бъдеще ще се организира още преди да има даже реален протест. В случая се премина към организиране на контрапротест в деня на избора на Гешев пред Висшия съдебен съвет. Почти целият ресурс на полицията, след съвместна акция на прокуратурата в лицето на настоящия главен прокурор Сотир Цацаров и бъдещия Иван Гешев и ръководството на МВР, бе стратегически организиран да защитава както сградата на Висшия съдебен съвет, така и въпросния контрапротест. Самия контрапротест бе организиран от една така наречена медийна агенция – а самите протестиращи бяха организирани срещу заплащане от средите на криминалния контингент, малцинствата, ултрадесни, фашизоидни елементи и футболни агитки, които намериха общ език и обща цел – защитата на шерифа на народа. Центърът около халите бе блокиран от полиция, а преминаването на граждани ставаше първо с задължително показване на лична карта и второ след одобрение от страна на хората от оная медийна агенция. Всеки друг бе посрещан агресивно от специално назначени каки и лично от ръководителя на агенцията – Недялко Недялков. Големия мъж си, бе. Я пак. Ти си големия мъж, бе. Много си як, бе. Недялко, Недялко, от агенция. Джендърче. Много си як, бе. Много си як, бе. Я за това. Много си як, бе. Много си як, бе. Ти ще ми паднеш, бе. Един от плакатите на контрапротестиращите е показателен. Той гласи «Гешев, шерифа на народа». И това, за съжаление, е абсолютно вярно, понеже бъдещия ни главен прокурор се изживява повече като шериф, отколкото като обвинител. Нека не забравяме, че функцията шериф процъфтява в Дивия Запад и описва лице, което стреля бързо и точно и събира в себе си задълженията на полицай, съдя и екзекутор.
в Съединените щати, тя почти изчезна и е запазена като наименование на полицейски шеф в много малки населени места. Всъщност, през следващите 7 години ние наистина ще имаме един шериф на власт, който решава от екрана на нашите телевизори кой е виновен, кой трябва да бъде арестуван по критерии, определени от управляващите. Нека си припомним кой е Гешев и как се стигна до определянето му като единствен кандидат за главен прокурор. Вижте, това е човека, който ще бъде главен прокурор на Република България, Иван Гешев. Вижте, той беше единствен кандидат. Вижте, само преди няколко месеца той сравни своето кандидатстване с космически катаглизъм. По-точно с блъсък на комета с нашата мила планета. Вижте! А вие защо няма да се кандидатирате, господин Гешев? Ами защото първо не мога да се кандидатирам, а има друга процедура. Второ, дори да бъда предложен, имам лични основания, които към този момент ме карат да кажа категорично, че към този момент не бих участвал с категоричност. Както... Еми естествено, то живота е колело, утре може да падне комета тук и всички да ни няма. Вижте! Сигурно вече ви е писнало да почвам всяко изречение с вижте, но вижте, за това си има причина. Вижте! Вижте, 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 не вижте, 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 ама вижте, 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 вижте. Приключвам с използването на тази паразитна дума, понеже ще почнете да не виждате нищо. Като шеф на специализираната прокуратура, господин Гешев въведе агресивното, бомбастично медийно присъствие на поверената му институция. Последваха гръмките арести на Иванчева и Петрова. Този арест бе режисиран в центъра на София, но според Гешев тези 5 часа бяха просто мираж. За корупция съвместно с КОМПИ. Молбата ми е чисто така професионална лична. Оставете ни да работим. Има тече оглед. Просто ще отнеме време. Оставете ни спокойно да работим. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Ние виждаме, че е задържана кметицата на... Вижте, много ви моля, пречите на работата. Оставете... Вие кой сте? Господин Славчев от комисията за противодействие на корупцията. Моля ви, оставете ни на спокойствие да работим. Искате да работим, също време пречите. Само никога. Виждаме кметицата. Виждаме кметицата. Няма да коментираме. Не виждате никой. Мираше. Моля ви се. Мираше. Има информация, че е задържана с 70 000 евро. Така, няма да коментираме нищо. Моля ви, оставете ни да работим. Затруднявате действията по разследването. После ще има проблем, евентуално в едно бъдещо производство. Оставете ни на спокойствие. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Има ли още задържани? Няма да коментираме. Оставете ни малко да работим. Действия също за да кажем. Няма да обясним. Последва пресконференция, на която Гешев обяви сигурната вина на двете жени и посредника. В посредника бяха намерени 14 000 евро, които са описани по номера, включително и по друг начин. И по други начин си показа, че съществува. Човека, как да кажа, светна. Да го използвам по този термин. Както каза вчера, една експертка от Седевре жена, светна като коледна лха. Светнаха всички като коледни лхи, между другото. Кажете къде светнаха точно, може ли да покажете къде светнаха ръцете ви? Сега, при мен светна... След като направиха тези тестове за да. Парите. Ето тук отстрани. И се получило, когато съм подпила един документ, за който е бил на 100% за мене, зацапан. И може би на носа. Но дали е... Дупките на носа е от нея, от фонди, от тен или някоя козметика, не може да се каже. Били свети тук на врата и тук някъде отгоре, смисъл такъв. А пари няма как да се вземат по този начин, камо ли да се горят, тъй като той твърдеше, че ние сме ги преброили на Марая и госпожа Петрова си ги е сложила в чантата, което е абсолютна лъжа, което на човек, който е представител на власт, разследваща прокуратура с пагони на честа, би трябвало да се... Да е честен и да отговоря, не може да обвинява така и да лъже пред цяла България и то на официална пресконференция. По време на делото се оказа, че светещите коледни елхи са слаба мъждукаща светлина. Освен това съда отхвърли обвинението за получаване на подкуп. Двете жени бяха осъдени само за искане на подкуп.
Достолепният магистрат Гешев въведе нов стил в прокурорските изяви, като започна да бълва пред всички медии конспиративни теории, политически заговори и международни интриги. В конкретния случай става въпрос за организирана престъпна група, която се занимава с пране на пари. И не само с пране на пари, но част от транзакциите, които сега проверяваме, имаме данни, че са стигнали до офшорки, офшорни зони, дружества, които са на, как да кажем, на руски олигарх, който е в санкционния списък, включително на Европейския съюз и на Съединените американски щати. Е, вижте, за всеки, който последните 3 години образувахме дела, задържахме, вкарахме в ареста лица, които бяха осъдени. На първо място това е политическия кръг и свързаните с него медии и олигарси, гравитиращи около подсъдимия Прокопиев. Това е най-сериозната сила, с най-сериозен интерес да няма избор извън на лице, извън от тези, които са предпочитани от него и от кръга, който го обслужва. На следващо място са олигарсите, които и емблематични лица на прехода, които в момента са в ареста или предстои да влезнат в ареста. Обвиняеми са, колкото карам по спомените, и част от шофьорите на някои от адвокатите, на които са регистрирани пък търговски дружества. Значи ти си адвокат, регистрираш дружество на шофьора си, парите минават от твоето адвокатско дружество пред дружеството на шофьора ти, през дружеството на майката на шофьора ти. Аз нямам честа да познавам господин Христо Иванов. Казвали са ми, че когато беше министър на вътрешните работи, точно в кабинета Борис, извинявайте, на правосъдието, единственият коментар по време на различни срещи, които е присъствал премиера Борисов, е бил да, господин Борисов, точно така господин Борисов. След като беше изгонен от този кабинет, явно той рязко е възмъжал и типично по-балкански е променил поведението си. Това е често срещано по нашите така ширини. Той трябва да внимава, когато употребява така, не да внимава, преди това, което казах, по-внимателно да употребява тези термини. Иначе кръгът от около него мога да определя като болшевишки по методи, защото те са специалисти по компромати, компроматна война, активни мероприятия. Казват, че са демократи по убеждение, въпреки че аз се съмнявам, те са част от българската номенклатура преди 89-та година. Едва ли имаше хора много, които можеха да учат в Лондон. По-скоро става просто тук за интерес. А смешното е, че са меншевики по резултати. Но господин Банев принципно не може да предизвика съчувствие в мен, защото примерно преди няколко дни в килията му в сок за натурален сок, кутия за натурален сок, беше намерен телефон, какъвто няма право да ползва в съответните места за арестите. Значи в кутия за натурален сок е вкаран телефон, така ли? Така, след като се изкара комуникацията, извършена експертиза, се вижда негова комуникация с, да ги наречем, руски лобисти. Не с официални руски представители на руската държава, а руски лобисти, която предлага сформиране на Евразийска народна партия в България, която защитава чужди интереси, срещу което иска, как да кажа, политическо убежище, защото е репресиран в Русия, на децата си, на жена си. Това за мен не очертава един, как да кажа, морален човек. След като за мен това е, как да кажа, може да прозвучи силно, но е предателство към собствената държава. Обещавано му е, как да кажа, адвокатска защита пред Европейския съд от руски адвокати, медийна кампания в Русия срещу неговото, така да се каже, защото той е техен човек, на тези лобисти, защита на неговото, как да кажа, репресиране. Обсъжда се организирана хибридна война в негова защита, включително и медийна атака срещу прокуратурата. Включително се споменава името на конкретен известен български журналист, с който да почне тази медийна атака за това, което правим. Но е безспор, че тази атака съвпадна с активно преекспониране на случая в определен кръг медии, свързани с подсъдимия Прокопиев, с Христо Иванов, някои ги наричат протестърски медии. С активно присъствие по телевизиите, примерно на Атанас Атанасов, който е шеф на Националната служба сигурност по времето на господин Костов, министър-председател Костов, който активно разви фантастичната теория как едва ли не това е организирано от държавата.
След това, това се доразви с така сериозни медийни участия на това момче, което някой наричат бял хакер. Казах ви, определено не е бял, това е категорично вече. И естествено под контрола така на началника му, да го кажем по този начин. За мен целта тук е политическа и това е безспорно, но това е въпрос на доказване. Разбирате, че само масоните, рептилите и илюминатите ги няма. А всичко това се говори преди прокуратурата да е внесла даже обвинения в съда. Неговите изяви бяха свързани и с обвинения в шпионаж. След да се отбележи, че е намерен документ. Докладна записка на руски език, изготвена от Николай Малинов, относно, цитирам, необходимата геополитическа преориентация на България или това, което ние наричаме проект България. Докладната записка е изготвена с цел информиране на посочените вече организации, каква е настоящата ситуация в България и какви мерки следва да бъдат взети така, че да се промени из основи геополитическата ориентация на България от насочена към западния свят, към такава ориентирана към Руската федерация. В отговор на заплахата от Запада, свързана с преформатиране или унищожаване на българското общество, е посочено, че основна цел на тази работа е, цитирам, геополитическа преориентация на България на основата на православието, славянската култура и традиции. В докладната се посочва още, че отчитайки спецификата на противопоставянето на Запада и Русия и неговият хибриден характер, цитирам, ние концентрираме своите усилия в пет основни направления. Накратко, посочените в този документ направления са дейност на неправителствения сектор, създаване и поддържане на интернет сайтове, създаване на собствен телевизионен канал, създаване на влиятелен аналитичен център и създаване на партия, която ще позволи постепенно прерастване в масова електорална сила. Не последва никакво обвинение, а случая вече го забравихме. Не по-малко колоритни са изявите на Гешев, свързани и с по-обикновени престъпления. Нека си припомним как описва той случая с заловената, организирана престъпна група, занимаваща се с имотни измами и нейния зловещ ръководител Начо. Да. Има данни за това, че един от лицата, или както ги наричате вие, ромски барони, с прякор Начо, е лидер на тази група. Сега, това са данни. Дали ще се съберат достатъчно доказателства, за да бъде привлечен към наказателна отговорност, като ръководител на организираната престъпна група, към за определен вид престъпления, а то е ръководене на организирана престъпна група, ще стане ясно утре. Но такива данни по досъдебното производство има. Сега дали ще бъдат събрани достатъчно доказателства в тази насока, които да мотивират повдигане на обвинение, предстои да видим. А този начин сам по себе си може ли да ни кажете, той някакъв легален бизнес има ли този човек или само с това се занимава? Вижте, легалният бизнес само е това. Престъпна дейност. Това е неговия бизнес. Поне към този момент нямаме данни да се занимава с някаква легална професия, дейност. Няма се учуда, ако има и телка. Няма как да не му се възхитя. Това споменаване на телк решение, каквото Начо няма, подчертава подлостта на този зългений. Нека сравним това поведение с медийната изява на друг виден прокурор. Осъдил успешно над 2000 души за корупция, включително двама премиери, единия от които действащ. И всичко това на последна съдебна инстанция. Че министъра на комуникациите, сега ще ви кажа и името, който си е поискал, Габриел Сандо, си е поискал, е получил 3 милиона евро подкуп и е поискал още 1 милион и 800 хиляди евро подкуп за допълнителни два договора. Вярно е, това са нашите подозрения, но тъй като той не е осъден, трябва да смятаме, че е невинен. Наистина има подобни факти в делото, но за сега той е невинен. Тази личност в момента е арестувана и продължават разследванията. Той е задържан.
Как успяха да разкрият, че става дума за такива рушвети? По какъв способ? Как разбраха за, и как доказах? Като така, в общи линии, когато разследваме подобни дела, в тези случаи много често се основаваме на различни доказателства, не само един тип. В този случай имаме първо свидетели, проверихме банкови сметки, движения на пари, направихме всякакви разследвания на финансови операции с частни фирми, с други банкови сметки. Използвахме и подслушване на телефонни разговори, които ни дават информации. Това са средствата за доказване на виновността. Може да ни кажете, тъй като при нас за България проблема с купуването на гласове и контролиран вот и т.н. е много актуална. До къде стигнахте с доказване вината на вице-премьера Ливио Драгня по време на референдума, който е манипулирал резултат и още е... Тук трябва да уточна, когато става дума за нарушаване на законодателството при гласуване, това всъщност спада към главна прокуратура. Ние всъщност разследвахме подкуп, който имаше по този случай. Има заподозряне, че е използвал функцията си като председател на партията, за да получи определени облаги. Миналата година приключи делото. Той е съден в момента. Той е на последна инстанция. Разбира се, той още е невинен. Когато има решение на Върховния съд, ще знаем дали ние доказахме или не. Ама отговора ви се струва скучен, нали? Ами тук няма политически заговори, няма нощ на дългите ножове. А тази жена наистина има какво да разказва, но знае един основен принцип, че доказателствата се представят само в съда. И всеки е невинен до доказване на противното. И прилага това във всяка своя изява пред медиите. Има и още една причина да ви покажем госпожа Кьовеши. А тя е, че господин Гешев сам се сравни с нея, след като той се оказа единствен кандидат на поста главен прокурор. Чуйте. Най-вероятно няма да е точно състезание, защото единствената възможност да имате конкурент е, ако правосъдния министър издигне такъв, историята не познава такъв случай. Вижте, това, че дали има един или повече кандидати, не изключва по никакъв начин дали ще има състезание. Доколкото виждам, и госпожа Кьовеш е единствен кандидат. Никой не казва, че няма да има състезание. До някъде Гешев е прав. Госпожа Кьовеш бе единствената жена кандидат сред 15 европейски магистрати, участвали в конкурса. Същата бе междувременно избрана и за главен прокурор на Европейския съюз. В своето програмно слово господин Гешев обяви, че ще наруши и конституцията. Не споделям виждането на, да ги наречем, десните екстремисти, че законодателната, изпълнителната и съдебната власт трябва да са разделени. Принципа на разделение на властите е едната част от монетата. Другата част от монетата е взаимодействието в рамките на конституционните правомощия между отделните власти. Вижте, казах го без да искам. Конституцията е напълно ясна. Трите власти са независими една от друга. Няма конституционни норми за сътрудничество между тях. Няма да си кривят душата, но бъдещият главен прокурор в ежедневната си работа решава всякакви проблеми. Чуйте как умело, но с присъщата за него драматична градация, той решава един хигиенен проблем във връзка с неговите колежки в специализираната прокуратура. Санитарни материали. Защото логиката там следва санитарен материал, кръв, санитарен материал, кожа, кръв,
убийство, свит команда, те карат експертиза. А те са много скъпи. В същото програмно слово от БНТ, магистратът охарактеризира и себе си. Ако трябва да отговоря честно, аз съм не системен играч. И нетипичен за българската съдебна власт. Тоест момчето от младост. Ми, да. Момче от крайен квартал. Честно ви признавам, страх ме е от настъпването на новата 2020 година. Най-вече защото този несистемен играч, нарушаваш конституцията, издаваш присъди в медиите, ще заеме пост, който по конституция е на практика напълно безконтролен, който притежава неограничена власт. И това ще продължи цели 7 години. Това, и тук изразявам, разбира се, лично мнение, е пагубно за нашата държава. Така като слушам сам себе си, нещата са доста тъжни. Така че ще ви дам възможност да видите дали има някой антидепресант, рекламиран сред рекламите по Евроком.